Черноморе представи официално отбора си за новия сезон в първа професионална лига. Старши треньорът Илиян Илиев ще разчита на 25 футболисти през кампанията, а любопитното е, че 12 от тях са юноши на моряците. Стадион Тича се запозна и с новите попълнения. Бранителят Димитриус Чантакиас, халфовете Илиян Илиев младши и Йонус Неагво, крилото Жордал Кардосо и нападателят Исмаил Иса. Около 1000 души се събраха в дома на зелено-белите, за да видят последната контрола преди старта на шампионата срещу тима на Дунав Русе. Черноморе се наложи с 4-0 срещу драконите, като още до почивката варенци имаха аванс от 2 гола след точните изстрели на Иса и Чантакиас. През второто полувреме убедителната разлика бе оформена с попадения на Мартин Минчев и Жоржиньо. Той матч няма да има нищо общо с първенството. А имаше желание, или така, и Дунав играха отворено, паднаха и така голови, но те въобще не се залъгваме, че сме на 100% готови по една причина, че нямаме сработено, особено в защита. Черноморе открива участието си в елита с домакинство на Локомотив Пловдив. Двубоят срещу Смърфовете е в неделя, 14 юли от 21 часа. Локомотив Пловдив също завърши с победа серията си от летни контроли. Носителят на Купата на България победи втородивизионния Монтана с 2-0. Възпитаниците на Бруно Акрапович вкараха поведнъж във всяко полувреме на Лута и заслужено стигнаха до успеха. Бирсент Карагерен откри резултата в средата на първото полувреме с удар от 10 метра, а резервата Един Бахтич оформи успеха в 71-та след контратака. В отсъствието на титулярния капитан на железничарите Димитър Илиев, лентата носеше завърналият се в състава Георги Илиев. Преди срещата пред фенове бе представен тимът на черно-белите за новото първенство. Локомотив стартира сезона в първа лига с гостуване на Черноморе във Варна на 14 юли от 21 часа. На тенис кортовете на Гранд Хотел Варна завърши 11-то издание на тенис турнира за аматьори и Свети Свети Константин Елена Къп 2019. Надпреварата се проведе в три формата. Сингъл мъже с 30 състезатели на елиминационен принцип. Мъже двойки с 20 дуета играли в групи и в последствие елиминации, както и жени двойки, където участваха 6 тима. Победител в турнира на сингъл стана финалистът от 2018-та Емо Николов. След като на полуфиналите той отстранира Радослав Иванов след 6-3, то в сблъсъка за трофея варенецът се наложи с 6-2 срещу Йордан Джурджев от Казанлък. При мъжките двойки именно Иванов и Джурджев триумфираха след успех в полуфинала срещу Пламен Димитров и Григор Кънчев с 6-3 и убедително 6-2 срещу Виктор Нейчев и Пламен Радев в мача за титлата. При дамите пък за втора поредна година над всички бяха Светломира Желязкова и Поли Пеева. Победителите, както и финалистите, получиха купи, грамоти и предметни награди от организаторите на турнира. Състезанието се проведе със съдействието на Тенис клуб Суперспорт и подкрепата на Община Варна.